Здравейте на всички! Съм Валдис. Благодаря ви, че сте с мен в това видео, в което ще направя един прочит с картите Таро за въпрос, който мисля в момента много хора вълнува. Той е от обществен характер. Сега заедно с вас ще видим какво ще бъде отражението за България за приемане на еврото. За, против, така, ще погледнем от различни посоки това какво можем да очакваме. Така, изготвил съм една подредба, която ще съдържа следните позиции. Това е начинът, по който аз обикновено подхождам, когато правя индивидуални консултации. В случая въпросът е от обществен характер. Първо ще сложим една позиция за еврото като валута. Като цяло така, енергията на еврото, как се отразява от картите Таро, след което ще разгледаме двата случая, как би се отразило икономически на България, ако приемем еврото, и как би се отразило, ако не го приемем. След което ще попитаме картите дали ще има промяна в цените, ако се приеме еврото, защото има доста мнения по този въпрос, че ще се повишат и така нататък. Дали ще се отрази на цената, на цените като цяло в България. Ще сложа две позиции, дали е добре като цяло за България да приемем еврото или е добре да не го приемаме. И финалната позиция ще бъде дали ще въведем еврото вече като финален отговор за бъдещето в периода, в който като цяло е планирано приемането на еврото. Надявам се, че тази информация ще бъде така, ще даде една насока и ще даде може би яснота за хората, които имат някои притеснения, които са с някакви определени нагласи. Аз, разбира се, съм с желанието, нали, да направим това, което е най-добро за България. Но със сигурност не отричам неща, които не познавам, процеси, които не са ясни за мен. Аз не съм икономист, не съм финансист, нали, не съм изучил в детайли как се отразява на икономиките, които имат валутен борд, приемане нали, на валутата, която нали, съответно е прикрепена към националната валута. Всички тези нали, страни на въпрос, аз бих казал, че съм безпристрастен, т.е. аз приемам и двете възможни алтернативи на развитие на бъдещето и нека да се случи най-доброто, което е за България. В този смисъл аз смятам, че няма да бъда пристрастен в четенето, за да показвам едната или другата посока. Онези от вас, които работят с картите Таро, които имат своите усещания, вие също можете да усетите реално информацията до каква степен е правилно канализирана от картите. Разбира се, вие може да усетите други вибрации, други значения на картите. Свободни сте да го направите. Освен картите Таро, като използвам The Urban Tarot, това е така една колода, която е много така насочена към ежедневието, към градския живот, така да го кажем. Затова избрах тази колода за този въпрос. Но също така, като допълнителни карти, ще изтегля карти от оракула на чайните листенца, защото тук има доста така интересни насоки, според мен, които ще дадат и тези карти. Така че това е така процесът, през който ще преминем. Ще разгледаме всяка една от тези позиции с отделна карта от Таро и отделна карта от оракула на чайните листенца. И
и да видим какво ще се получи. За мен също е любопитно, надявам се и за вас. Сега, докато тегля картите, докато ги разбърквам още малко, ще забързам видеото, за да не губите и ви от своето време. Затова ще продължим по стандартния начин, след като вече с картите са изтеглени. Картите вече са изтеглени и сега ще започнем заедно с вас да ги обръщаме, да видим какви са техните значения, какво можем да получим като информация за различните аспекти на въпроса за приемането на еврото от България. Първо започваме с самото евро като валута. Каква е енергията на еврото като валута като цяло? Вижте какви са картите. На първо място принцът на жезлите. Тази колода всъщност е колода, която е на базата на старото на Тот, затова тук има принцовен. Това всъщност е пажът на жезлите. The Journalist, журналистът. Сега интересно е, че виждате човек, който така сочи напред. Жезлите са много активна енергия, огнена енергия, която в фазата на пажовете носи един потенциал за развитие. Това са първите стъпки, това е фазата, в която нещата започват да се развиват. Тоест сега тук картата е към еврото като цяло. В този смисъл можем да говорим, че като валута може би не е от най-стабилните в настоящия момент, може би има какво да се развива, но принципно е с един потенциал за развитие. Интересно е, че втората карта, това са кучетата, събиране на приятели заедно. За мен тази карта, наистина тези две карти говорят за това, че еврото като единна валута на Европейския съюз е направена за да помогне и за да бъде като цяло в плюс на тези държави, които са част от Европейския съюз. Т.е. това са така наречените приятели кучетата, които виждаме. Като цяло има сила, има потенциал в тази валута, се вижда тук, т.е. може би така е създадена в някаква степен, т.е. това е била основната идея да се създаде като валута. Вече какво е нейното развитие, е друг въпрос и настоящата ситуация, какъв е, ако го погледнем от настоящия момент. Пажовете дават една известна нестабилност, т.е. нещата все още тепърва ще се развиват в някаква посока. Каква ще е посоката, вече тук не можем да кажем, защото не разглеждаме въпроса конкретно за самото евро, развитието на еврото като валута, а по-скоро като цялостна енергия, която по принцип е позитивна. Тук има бих казал, че мечовете са вдъхновението, мечовете са желанието нещо да постигнем, действието, но в същото време с този пръст, доколкото усещам от самата карта, е нещо, което в някаква степен също и се налага. Тоест, това е нещо, което трябва да направиш. Тоест, има една императивност в тази валута спрямо държавите, разбира се, които се включват в даден момент. Може би има някои правила, може би има някои неща, които трябва да се спазват и така. Така горе-долу го усещам, но бих казал, че това не е толкова нещо. Не го виждам като много негативна енергия. Мечовете имат много задължаваща, много по-сурова енергия, отколкото жезлите. И в този смисъл, цялостната идея е да се запазят и да бъде в интерес на
на приятелите, така наречените приятели, страните, които участват в Европейския съюз. Това е за самата валута като цяло. Нека да видим сега следващите две позиции. Първо, как би се отразило на България, ако еврото бъде прието икономически, чисто икономически, какво ще бъде отражението за приемането на еврото цялостно, нали, за България, икономически, разбира се, най-вече. Така, много интересно. За мен двойката мечове в този точно вариант. Първо, че тук основното значение е мирът, спокойствието, вътрешния мир. Но тази карта също е много свързана с баланса. Специално в двойка мечове баланса е най-силен, защото наистина се поставят нещата с на много равнопоставени посоки. В този смисъл, по принцип, при двойката мечове, ако говорим двойката като избор, това ще е, да кажем, като справедлив избор, защото мечовете са доста... т.е. те са водени от мотивирани решения, информирани решения. Т.е. тук е много важно, когато се приема тази валута, да бъде много добре обосновано защо. Сега тази позиция тук е как би се отразила икономически на България, ако се приеме еврото. В този смисъл тук аз бих казал и усещам тази карта като... Сега някой може да го приемат като един вид зачеркване на Слънцето, което е отзад. Т.е. това, че те приемат българския лев като някакси икономическата душа на България, и по този начин той е зачеркнат. Но все пак трябва да гледаме и така чисто, нали, стандартното значение на картата на двойка мечове, което е постигането на баланс и на мир. Което аз така го усещам с тези два меча, че има две наистина много така силно противопоставящи се мнения, които в даден момент просто ще достигнат до една точка, в която вече няма да има на къде да се нали, да се разделят и, нали, трябва да се поеме по един от пътищата. В този смисъл тук гледаме пътя, който е приемането. Интересно, втората карта е гнездото. Гнездото, специално тази карта, посланието отдолу е така емоционалната сигурност на любящото семейство, че, нали, е много, много важна нали, като цяло е много важна. В този смисъл тук отново се говори за една, бих казал така, на емоционално ниво достигане до едно по-голямо спокойствие. Защото това със сигурност е позитивна карта. Нали, двойката мечове не е негативна карта, т.е. и двете карти за мен по-скоро говорят за позитивен резултат. Сега дали ще бъде веднага, дали ще бъде на малко по-късен етап, но по принцип и двете карти са така към спокойствие, към балансиране, към това нещата в един момент да се наистина да се наредят и да имаме една по-голяма стабилност, защото в крайна сметка да питаме също и чисто икономически как ще се отрази на България това приемането на еврото. В този смисъл тук аз виждам по-скоро позитивна посока. Да, двойката се включва, т.е. е част от този избор, но този избор наистина е справедлив и е така мотивиран и информиран избор, и то е с цел
да даде една по-голяма, дори емоционална сигурност за хората и дори не само емоционална, икономическа като цяло, нали, защото все пак гледаме икономиката. Така, какъв би бил сценарият, как би се отразило икономически, ако не приемем еврото, ако нещата останат такива каквито са до момента? Можем си след това ще направим едно сравнение между двете. Така, основната карта е пажът на чашите. Интересно е, че тук отдолу значението на тази карта е The Filmmaker, т.е. това е този, който прави филмите, режисьора. Пажа на чашите по принцип не е негативна карта. Тя по-скоро е едно усещане чисто на емоционално ниво, че нещата започват да се развиват по някакъв начин, обаче това е малко илюзорно. Моето усещане е, че много хора така някакси като че ли ще си починат, някакси ще си отдъхнат от това, че не сме го приели, нали, не сме приели еврото, че така сме запазили душата си. И че са успели да някакси да сътворят своята реалност по този начин, защото това е реалността на режисьора. Тоест, че едва ли не следваме пътя на този режисьор на едно да кажем, духовно ниво, който е отредил на България дадена роля и така нататък. И с пажа на чашите това ще бъде като една стъпка в тази посока. Сега, както си говорихме при пажа на жезлите, тук пажа на чашите е много навътре насочен, много свързан с емоцията, с душата. В този смисъл точно така българския лев като душата на икономическата общност. Буквално тук я виждам по този начин представена, което значи, че може би наистина ще се запази. Втората карта пък е флейтата. Много интересно е, че значението, ако знаете английски, това е тази карта говори за разочарование на приятел или човек, който обичаме и така нататък, но е като цяло разочарование. В този смисъл аз виждам приятелите къде са. Ето ги приятелите, които са от Европейския съюз, т.е. държавите, които подкрепят Европейската икономическа общност. Това ако не приемем еврото, ще доведе до едно разочарование от тяхна страна, може би едно отдръпване, не зная, чисто икономически. Тоест тук хората, които подкрепят неприемането на еврото, те не приемат също Европейския съюз като организация, смятат, че няма да помогне за добруването на България, да сме част от някаква организация. В този смисъл смятаме, че ще запазим повече душата си, но в същото време ще останем по-скоро така с недобри чувства от нашите така наречени приятели, нали? Защото и това е малко илюзорно, нали? Кои са истинските ни приятели, кои не са, дали въобще имаме приятели и така. Но не бих казал, че картата на пажа на чашите е негативна. По-скоро, нали, малко негативната страна в тази карта е леката илюзорност, в която така виждаме света и виждаме нещата. Защото илюзията на пажа е свързана с това, че той още няма познания, той няма пълната картина, той усеща нещата, чувства ги, вижда ги в своята визия, обаче дали те са реални
или не са, това е всъщност проблема. До каква степен не се самозаблуждава. Това е така леко негативната страна на пажа на чашите и свързан с разочарованието нали, от страна на някои други страни. Но сега, ако не се интересуваме от така страни, които са по някакъв начин наши съмишленици, нали, в крайна сметка, нали, това, че са разочаровани, няма никакво значение. Важното е, че така, сценария, който ние сме си създали, се е реализирал. Но до кога? Тук това е въпросът, дали това просто не е едно отлагане за една бъдеща стъпка, когато на един по-късен етап може да се случи нещо друго. Тоест, тук нали, някакси нещата не са толкова стабилни. Тоест, тук тази опасност, така ако можем да я наречем, от това да се приеме на по-късен етап еврото, също остава. Тоест, така няма я сигурността за това, че като цяло отминала опасността да изгубим нали, лева и душата си и така нататък. Това са нещата, които ги усещам през тези две карти. Нека да видим сега дали ще има промяна в цените, ако приемем еврото. Какво ще се случи с цените? Цените в България, как ще се отрази промяната на еврото на цените в България? Картата на справедливостта и тронът. Няма, нищо не съм... Да, виждате, че картите буквално бяха така изтеглени в хода на това. Аз също не съм ги обръщал. Справедливостта е така онази карта, която дава сигурност за това, че нещата ще бъдат точно такива, каквито е определено и е справедливо да бъдат. Тоест тук въпросът е какво би било справедливо да... Тоест аз си мисля, че тук ще има много силна регулация. Така виждам също от Position of Authority тронът, т.е. ще има буквално било то от българска страна, от гледна точка на европейски политики, на каквото и да било, ще има много ясни правила, които ще трябва да се спазват, които по-скоро ще зададат това, което се очаква да се случи при приемането на еврото, то ще се спази, то ще се случи. Няма да има, аз не виждам тук нещо, което да е неочаквано, да изведнъж да се окаже, че цялата икономика ще се срине и всички цени ще отидат нагоре и така нататък. По-скоро всичко ще бъде стабилно и такова, каквото е справедливо да бъде. Каквото се очаква да бъде. Да, може да има известно покачване на цените, защото спадане е почти невъзможно да има. Но и в момента немалко неща се гледат също и в двойна валута. Например, едно от най-важните неща, чисто икономически, е пазара на имотите. Той в момента се гледа изцяло в евро. Тоест там каква ще е промяната, няма да има такава промяна. Нали, в други неща най-много ще се отрази на дребният бизнес, където най-много може да се лавира с разликата от лев и евро, но въпреки това ще се изгради така една много стабилна структура, рамка, която ще се гледа да се спазва и според мен тя ще се спази, дори с много малки отклонения, но всичко ще бъде такова, каквото се очаква да бъде. Нали? А какво се очаква да бъде, нали, това вече икономистите ще кажат и хората, които се занимават с такива неща. Аз не съм икономист, не съм финансист, не мога да кажа точно какво ще бъде, но ще бъде такова, каквото нали, се очаква да бъде. Не като представи нали, някакви усещания, илюзии, а по-скоро каквото е справедливо, какъвто е закона, така да го кажем, защото закона ще определи
а, цените и моето усещане е, че по-скоро те ще останат балансирани, те ще останат такива, каквито са в момента. Това е, което виждам от картите. Нека да видим двата варианта, като цяло сценариите, дали е по-добре за България да приеме еврото или дали да е по-добре да не го приема. Тук вече разглеждаме една като цяло хипотетична ситуация, т.е. тук гледаме така като една тенденция като цяло за България. Нали, тук тези позиции бяха как ще се отрази, ако се приеме, ако не се приеме, нали, икономически като цяло на страната. Тези позиции ще покажат по-скоро общата тенденция, дали е добре стратегически въобще и като цяло за развитието на България да приеме еврото или да не го приема. Естествено как отразяват картите тази промяна. Първо започваме с позицията дали е по-добре да се приеме еврото. Основната карта, която излиза тук е четворка жезли. Това е картата на, така, ако забелязвате по-добре, на празнуването. Тоест, празнуване е така много общо казано, по-скоро на постигането на някакъв временен успех на нещо, което има повод за честване, за празнуване. Completion е значението отдолу, т.е. завършване на един цикъл, на един период. Виждате хората така, които са вдигнали ръце нагоре, нали, празнуват нещо. Така, много символично тази карта, буквално така много силно послание има. Сега тук нали, самата карта, по-скоро завършването, това е все едно завършването на образованието. Нали, такова е значението на самата карта, но ако погледнем чисто като някакъв вид сравнение с ситуацията с приемането на еврото, то аз тук виждам по-скоро като един етап, който сме се подготвили за да направим тази стъпка и е повод за празник. Тоест тук тази карта е много позитивна, т.е. свързана с успех. И тук отговорът е твърдо да. Сега втората карта обаче е счупената кост, тази кост, която е на желанията. И тук картата отдолу е Wish not be granted, т.е. желанието няма да се изпълни. Което за мен говори, че така, хората, които са привърженици за приемане на еврото, е много вероятно всъщност тяхното желание да не бъде изпълнено. Тоест да не се приеме еврото в рамките на този период сега, който е тук. Самите карти малко си противоречат. В смисъл, едната е позитивна, другата е негативна. Основната карта, все пак водещата енергия от четворка жезли е позитивна. Тоест, ако търсим отговора дали е по-добре да приемем еврото, то отговорът е да, но това желание, т.е. е вероятно да не се изпълни. В този смисъл тук нали, така, малко нещата са в двойна посока. Независимо от положителните тенденции, успеха, който нали, може да последва, така наречен, възможно е да не се реализира този успех, да не се реализира това нещо и то заради това просто да не се въведе еврото. Ще видим, разбира се, какво ще покаже последната карта, но сега нека да видим дали е по-добре да не се приема еврото. Какво показват картите, дали е по-добре за България да не приеме еврото. Картата, която излиза е танцорката или това е пажът на жезлите. Много интересно, защото тук за тези горните позиции, които бяха да не се приеме еврото, все са пажове. Много интересно, че все са пажове.
това е всъщност принцеса. Аз, знаете ли, че аз малко сега така ги обърках. Всъщност принцесата са пажовете, докато това са рицарите. Това е рицаря на жезлите и рицаря на чашите. Докато това, принцесите всъщност в тази колода, да, моя грешката, няма много голяма разлика в това. Сега ще погледнем всъщност каква е разликата, но това е паж на жезлите. Сега, като обща енергия, тя е в посока на това да се продължи да се задържи, може би, огъня точно на българския дух, защото тук излиза дървото, което е свързано с корените, с държавността, с историята на България като такава, с запазването на традициите, на ценностите и така нататък, по някакъв начин нали, смисъл, това нещо влияе т.е. неприемането на еврото влияе да се запазят корените, българските корени. Но въпросът е тук с пажа на жезлите, в каква степен да, това е добре за България или не е добре, защото по принцип жезлите са активна енергия към действие. Тоест тук също, както и четворката жезли също са жезли. Тук тенденцията е много как да кажа, много по-позитивна, т.е. в посока на постигане на някакъв успех след положени действия, усилия и така нататък, докато тук е едно начало, първа се започва в някаква нова посока и въпреки че нали, ние си оставаме, т.е. тук има малко противоречие, сега много ми е така някакси не усещам толкова точно влиянието на тази карта, но според мен е положително, да, в смисъл не зная как, нали, но и двата отговора са положителни, т.е. е добре и да не го приемаме, също би било добре и да го приемем, обаче тук виждаме, че с тази така щупено кокълче може би няма да се случат нещата. В този случай тук нали, и двата отговора, и двата сценария са позитивни, са добри, защото пък това дава някакси възможност да запазим духа, българския дух, традиции и така нататък. Докато тук по-скоро е нали, обединението в не обединението, ами по-скоро да, завършването на някакъв цикъл, така да го кажем. Сега, тук се замислих, ако трябва да погледнем с рицаря на чашите, нещата са много, да, бих казал, че са правилни. Това, което го говорихме тук за рицаря на чашите, всъщност единствено в тази карта рицаря на жезлите като основна енергия в еврото, за еврото, дава доста по-голяма сила, отколкото пажът на жезлите. Рицаря на жезлите е активно действие, нали, много по-стабилна енергия, отколкото енергията на жезлите, на пажовете. В този смисъл, да, това дава една още по-голяма сила и влияние като цяло на еврото и то към запазване на интересите на тези приятели тук, които са, т.е. тези държавите, които са в Европейския съюз. Т.е. прави нещата по-сигурни. Със сигурност, да. Докато тук за запазване на лева, отново пак казвам, че тук като пажове има една известна несигурност за това дали и колко дълго време ще остане лева като единица, дори да не се приеме сега. И сега нека да видим какъв ще е крайният вариант, дали ще приемем в крайна сметка еврото в България или няма да го приемем. Това е крайният отговор.
независимо от тук какви са тенденциите, нали, вероятно нещата ще се потвърдят в една или друга посока. Тук вече видяхме една тенденция, че въпреки, че ще бъде някакъв вид успех, въпреки, че тук виждаме, че няма да се отрази икономически на България, виждаме, че може би няма да, нали, има някаква такава тенденция, че може да не се реализира този сценарий с приемането. Така че сега ще видим заедно с вас какъв ще бъде крайният отговор, дали България ще приеме еврото в сега този период, в който е планирано да бъде приет, първия период, в който е планирано да бъде приет еврото. Така. Картата е седмица мечове. И за мен тази карта говори по-скоро не. Отговорът е не и много силно влияние ще изиграе мъж, който е с светла или сива коса. Светъл мъж с сива или бяла коса. Което аз лично го виждам като така лидера на партия Възраждане. Съответно, седмицата мечове по-скоро така говори за това да излезем от тази ситуация, т.е. излизане, бягство, така по възможният сценарий да не се случат нещата, по-скоро да успеем да избегнем тази ситуация. Така че тук за мен отговорът от картите е, че няма да се приеме еврото. И то благодарение на влиянието на някакъв мъж. Сега това може също да е някой друг от управляващите. Не задължително е с така с прошарена коса. Нали, бяла, сива коса, който няма да... така благодарение на него така няма да... Нали, ще имам голямо влияние да не се приеме еврото. Ако трябва да направим едно обобщение на цялата прогноза, сега само да погледнем отдолу от картите. Деветка пентакли е картата, която излиза. Сигурност, стабилност, бих казал. Нещата ще са така, че да бъде най-добре за момента за България. Нали? Така го виждам от картите. По принцип това е картата на сбъднатите. Желание на комфорта, на това да се чувстваме сигурни, да се чувстваме спокойни. Това е основата на нещата. Да запазим това, което имаме, да останем там, където сме, защото се чувстваме добре, защото се чувстваме сигурни, защото харесваме това, което сме постигнали и така нататък. Това е основата, което иска народа, така го виждам аз. Това е основата на нещата. Иначе, ако трябва да погледнем цялостно, двата сценария за приемането, за неприемането на еврото. Честно казано, аз от картите, които са за по-скоро да се приеме еврото, не виждам нещо негативно. Не виждам някакъв негативен сценарий, дори върху което да се отрази на цените. Но така влиянието също над запазването на традицията, запазването на българския дух, така да кажем, е много силна и това нещо ще акумулира една критична маса от енергия, така да го наречем, която ще предотврати тази промяна и ще остави нещата такива, каквито са за момента. Пак казвам за момента, защото имам едно усещане, че това така е един процес, който във времето ще продължи, т.е. темата ще продължи да се разисква, дори да не се приеме на този етап. Аз смятам, че ще остане като тема за в бъдеще. Дали след време, да кажем, дали друго правителство, дали като цяло, нали, ще
се направи друг опит за приемане на еврото, ако еврото го има, нали, защото и това има като сценарий какво ще се случи с Европейския съюз. Можем пък да погледнем с картите, защо не. Ако ви е интересно, може да сложите някакъв коментар, може да по принцип да коментирате как виждате и вие картите, как сте ги усетили за това нали, какво ви усещате от тези карти, какво е вашето настроение. Но по принцип, да, аз не виждам някаква голяма опасност от приемането на еврото. Освен това, наистина, че може да се така загуби някаква идентичност, българска идентичност. Това е и съответно така на този етап смятам, че няма да бъде прието еврото. От тук нататък вече всичко нали, така става в по-далечна перспектива и нали, излиза от периода, в който ние разглеждаме тук с картите. Да, ако имате някакви мисли, ще се радвам да ги споделите. Ще съм благодарен да ги споделите. Ако имате някакви въпроси допълнителни, може да се обърнете, разбира се, към мен. Ако искате да разгледам някоя друга тема в тази насока, пишете в коментар. Ще се радвам да го направя. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се да съм ви дал някаква насока. Надявам се да съм ви дал може би някакво спокойствие, може би някакви отговори, ако сте търсили, ако за вас е важен този въпрос. Може би информацията, която получихте сега от картите, ще ви даде необходимата сигурност, може би, за вас. Нали, времето ще покаже, разбира се. Пожелавам хубав ден и до скоро. Чао, чао.